В 1 Коринтияни, 11 глава, 28 стих пише така: да изпитва човек себе си и така да яде от хляба и да пие от чашата. Хляба символизира тялото на Господ Исус Христос, чашата символизира кръвта на Господ Исус Христос. И за да бъде Господната трапеза благословение за нас, ни се казва как да я взимаме, като изпитваме себе си. Като да изпитваме себе си, включва да изпитваме духовното си състояние, дали сме във вярата, духовния си живот. Но също вярвам, че включва и това да изпитваме или да проверяваме и физическото си състояние, не само духовното ни състояние. Имам въпрос към вас. Защо хора са чувствали или са преживявали физически симптоми на болест, на неразположение или на неудобство? На какво се дължат симптомите? Има в предвид въобще принципно. Защо хора могат да чувстват или преживяват разни симптоми в телата си? Какво представляват тези симптоми? Или с други думи, ако някой човек чувства болка, какво означава това? Означава, че има нещо, което не е здраво. Човешкото тяло е създадено страшно и чудно. И не само човека, въобще човешкото тяло, но и личността. Човешкият организъм е създаден съвършен, така го е създал Бог. Адам и Ева преди греха изпитвали ли са някаква болка, някакви симптоми, болешки, болести? Не. След греха обаче вече са започнали хора да чувстват болка. Когато някой човек чувства болка, какво означава това? Когато човек има симптоми на болест, какво означава това? Следствие от греха на човечеството. Да, следствие от греха на човечеството. Означава две неща. Ако едно, вие ме коригирайте. Означава, че някой зъл дух, някой нечист дух се опитва да му повлияе на тялото, да му огнети тялото. Съгласни ли сте с това? Добре, това е едното виждане. Така че болката или симптомите са от дявола. Съгласни ли сте с това? Така. Възможно ли е, без да има демон, без някакъв демон да се опитва да огнети човешкото тяло да преживява или да чувства болка? Да. Или симптоми? Възможно ли е? Да. Кога? Случай. Кога? Примерно, можеш ли ти да чувстваш болка в тялото си, без да има демон, който да причинява тая болка? Да, може да се активира нарушена баланса. Може ли, нали? Как се порежеш, мисля, че е лекше. И тогава какво представлява болката, какво символизира болката? Нещо лошо ли или е нещо добро? Симптоми. Щом има симптом, това трябва да ти каже нещо. Какво ти казва това, че има симптом? Предупреждавате да се провериш за проблем и симптомът ти казва, че нещо в тялото ти не е наред. Защото ако всичко в тялото ти е наред, не би имал симптом. Така, има два вида симптоми. Симптоми, които са фалшиви, лъжливи, изкуствени, които са причинени от зли духове. С други думи, човека е здрав, демон се опитва да му повлияе на тялото, да му даде някакви симптоми, да го направи да се чувства болен и оттам вече да му внуши лъжата, ти си болен, и оттам вече човека да повярва, че е болен и да преме болестта. Съгласни с това, нали? Така. Има друг вид симптоми, които не са причинени от демони, а са причинени от самото тяло. Следствие на това, че нещо в тялото не е наред
тялото чувства болка или преживява болка и тялото има някакви симптоми, което е начинът на тялото да ти изпрати информация, да ти сигнализира, че нещо не е наред с него. Нали така? Да. И защо ти... Моля? За вярващите ли се отнася? Да, и за вярващите се отнася. Така Бог е създал човешкото тяло. Иначе, ако Бог не е създал човешкото тяло, така че то да може да чувства болка, човек би могъл да си наврежда на тялото, да си причинява зло и даже да не разбере. Така че има система на реагиране на тялото или на отклик на тялото. Ако нещо не е наред, тялото веднага ти сигнализира. Например, ако човек си протегне ръката към огъня, тялото реагира с рецепторите за топлина и казва топло. Нали? И вече ако сложи ръката в огъня и се изгори ръката, тогава тялото изпитва много голяма болка. И тая болка мотивира човека, нали, чрез нервната система, чрез мозъка, веднага да си дръпне ръката, за да не му изгори ръката. Така че тая болка изпълнява полезна роля. Тя не е приятна, не е Божията воля, сама по себе си не е добра, но върши нещо добро, тя действа за алармиране или за събуждане, или за изтрезвяване на човека да се предпази. Това е сигнал. Съгласни ли сте с това нещо? Да. Добре? Така. Това са двете виждания, които аз ви представям. Колко от вас мислят, че е само едното? Да. Един брат мисли, че е само едното. Той е всяка форма на болка от дявола. Да. Ако сам се ощипиш. Ние говорим за симптоми. За симптоми на болест. Ако се удариш, ако паднеш... Добре, ако човек се разболее, без дявола да го е разболял, ако сам се разболее, тялото ще има симптоми, нали? Не вярвам, че може да се разболее сам. Може да се разболее сам. Може да е и нещо, което му викат, нали, като нещастен случай или случайност. Да. Човек по някакъв начин може да се направи нещо на тялото, без директно да е там дявола. Да? Ами, примерно, ако човек излезе в дъжда и просто от глупост и неразумен, нали, не се е облякал, може да настине, но това не е причинено дявола, е от глупост. Да, или ако някой ти кихне в лицето, да те зарази. Аз съм съгласен, че зад цялото това нещо е врага, защото Бог не иска съвършено здраве. Но някои неща са индиректни. Така, всичко това го казвам, за да стигнем до следния извод. Когато има болка, можеш да направиш две неща. Едното нещо, което можеш да направиш, е да кажеш: вън, дяволе, в името на Исус. Махни се, дяволе, няма да ме огнетяваш, няма да ме смущаваш. Махни се, демон на болка, смъмнем те в името на Исус, отказвам да ги приема тия симптоми. Ако това са симптоми, които са причинени от демон, ако това е опит на дявола да те разболее, ти си здрав, ако той се опитва да те разболее, ти се съпротивяваш на симптомите, защото те са лъжливи, те не отговарят на реалното състояние на тялото ти, просто ти ги отхвърляш и те изчезват кога? Веднага, на момента, мигновено. Така. Ако не изчезнат веднага, какво означава това? Човека не познава себе си. Може да кажеш, означава, че вярата ми е слаба, означава, че името на Исус не работи, означава, че Бог е излъгал, означава, че трябва да се покайвам, а може да не означава нито едно от тези неща, да няма духовна причина за тези симптоми, т.е. ти да си ударил срещу въздуха и затова да няма резултат от удара ти. Павел казва: така удрям не като един, който бие въздуха. Така че ако няма демон и ти кажеш: вън, дяволе, в името на Исус, ако има, той ще се махне. Ама ако го няма, няма да го има. Да, и симптомите остават. След като симптомите остават, можеш да допуснеш вероятността, че симптомите не са били причинени от демон, а симптомите са действие на самото ти тяло с цел да те алармира относно нещо. Слушате ли ми? Да. И сега, ако ги имат тези симптоми, при които не става: вън, дяволе, в името на Исус, и дявола да се махне на секунда и симптомите да се махнат, ако тия симптоми си постоянстват и ти забелязваш, че въпреки смъмренето, изповядването, моленето, постенето, хвалението, ръкополагането, помазването с масло, ако тия
сигнали, да не казвам симптоми, сигнали продължават. Ако болката продължава, това означава, че нещо в тялото ти не е наред. Да. Това означава, че към тебе пристига информация и ти се опитваш да изгониш информацията, викайки вън дяволе в името на Исус. Не ти трябва да гониш дявола, а трябва да разпознаеш, да разбереш, да реагираш, да осъзнаеш, че има нещо, което не е наред и да вземеш мерки, да оправиш това, което не е наред, за да стане наред. Разбрахте ли? Да. Аз съм съгласен да сме свръхдуховни. Аз съм свръхдуховния, колкото може повече, нали, дай Боже. Но в Ефесяни 5 глава, нека да отворим на този стих. Ефесяни 5 глава, 29 стих, ни се казва: никой никога не е намразил своето тяло, но го храни и се грижи с него, както и Христос за църквата. Това е Библията. Ти не трябва да си мразиш тялото, трябва да си храниш тялото и се грижиш за тялото. И се казва, че така мъжете трябва да се грижат за съпругите си. Нали така? Мъжа за жена си, съпругът за съпругата си. Така че ако жена ти казва любими, скъпи, или там има и разни други епитети, които се използват някои семейства, нали, котенце, пиленце, гълъбче и така нататък. В нашето семейство ги няма тези. Гълъб може, ама нали, не съм котенце, не съм пиленце и така нататък. Но примерно тя му казва, съпругата казва на съпруга си: имам нужда да говорим. Чувствам, че се нуждая от утеха. И той сега не трябва да почне: вън демон на отчаяние, слаба ти е вярата, дух на самота, махни се от жена ми. Нали, не трябва така, а би трябвало той да обърне внимание, той да снабди това, което тя иска да бъде снабдено от него. Защото тя не е атакувана от демон на отчаяние, просто той ни е давал внимание, ни е давал грижа. Така че се предполага той да си носи отговорността и да се погрижи за жена си, а не да гони демони от жена си. Съгласни ли сте с това нещо? Да. Също нещо и за тялото, принципно говоря. Ако тялото ти има нужда от нещо и то ти сигнализира, да, примерно от вода, нали? Жадно съм, искам да пия вода, вън демон на жажда в името на Исус. Да. И слушайте, ако ви имате, ако човек има дух на болест, точно духа на болест ще го кара да пренебрегва симптомите, за да се развива болестта. Да. Събудихте ли се? Ако човек има дух на здраве и е убеден, че е здрав и вярва, че е здрав, при най-малките симптоми или сигнали, той веднага ще вземе мерки, защото вярва в здравето и е посветен на здравето. Амин. И това, че си християнин, означава, че трябва да си оставиш разума на етажерката и да. И само действаш в свръхдуховното измерение. Ако ти наистина вярваш в изцеление, ти ще се грижиш за здравето си. Ако ти наистина вярваш в преуспяване, в благословението на Бога, при най-малкия симптом на бедност, на липса, на нужда, ти ще вземеш мерки, ще направиш нещо да бъде елиминиран този симптом. И ако не е просто изгонване на демон, ако не е просто елиминиране на симптома, ако не стане така, не би трябвало да си мислиш: вярата ми е слаба, нещо не работи, какво не е ред с мен, аз съм недостоен, съгрешил съм, прегрешил съм, а би трябвало да искаш мъдрост от Бога и да действаш адекватно, така че не само да се махне симптома, да се махне корена на симптома. И симптома или сигнала или болката ти сигнализира, че има нещо по-дълбоко, че има корен и ти имаш отговорността да го изкорениш този корен. Разбрахте ли ме? Да. Така че не е вяра, а е глупост, не е вяра, а е презумпция да кажеш: мен не ме интересува как ми е тялото, аз съм изцелен страните на Исус, аз си вярвам, Господ ми се грижи за тялото. Пише ти да се грижиш за тялото, сега не Господ, че се грижи за тялото ти. Къде пише, че Господ се грижи за тялото ти? Глава и стих. Само до несъзнателна възраст. Господ Исус е царя на царете и Господа на господарите. Ти си цар и господар над себе си, над живота си. Вярвам, че си изкупен с цена и принадлежиш на Него, обаче
Бог е поверил това тяло, което е Негово тяло, го е поверил на тебе и ти живееш в него, ти си отговорен за това тяло. И тук ни се казва храни и се грижи. Също за духовният ти живот. Кой е отговорен за духовният ти живот? Господ или ти? Ти си отговорен за духовния си живот. Не ни се казва, позволете на Святия Дух да се моли през вас или чрез вас, а се казва, вие се молете в Духа. Да. Не се казва, че Святия Дух се моли чрез нас и ние просто стоим и Той се моли, а се казва, че Духът ни помага, като се молим. Това разбирате ли? Святия Дух помага, но ти си този, който се молиш. По същия начин, Бог изцелява, но ние сме тези, които искаме изцелението. Ние сме тези, които поемат отговорност да бъдем здрави. Ние сме тези, които казваме, Господи, имам нужда от изцеление, дай ми изцеление, приемам си изцелението, вярвам, че съм изцелен. Това е нашата част. Ако просто си ходим като кон с капаци, обаче по неправилния смисъл. Защото капаците на конете ги слага, за да не се разсеват и върват в правилната посока. Обаче някои хора си слагат капаци спрямо сигнали, които Бог им изпраща. И аз това ви казвам днес, че болки в тялото, финансови болки и всякакви други болки може да не са причинени от демони, а са сигнали, които просто системата, както Бог е създал, тялото, както Бог го е създал, живота, както Бог го е създал, просто реагира и откликва, за да ти каже, че нещо не е наред. И ако ти разбереш, че нещо не е наред, това е първата стъпка, то да бъде наред. Римляни 4:17. Знаете стиха, Бог назовава нещата, които не са, като че ли вече са. А не се казва наобратно, Бог назовава нещата, които са, като че ли не са. Разбрахте ли го? Изповед на вяра е да кажеш с раните на Исуса, аз съм изцелен. Това означава, аз имам нужда от изцеление, болен съм и понеже имам нужда от изцеление, затова назовавам това, което не е. Като че ли вече назовавам се изцелен. А не изповед на вяра да си болен и да кажеш, аз не съм болен. Аз не казвам, че съм болен и не ви препоръчвам постоянно да казвате болен съм, но това не е изповедта на вяра. Изповедта на вяра е да вземеш Божието снабдяване, да приложиш положителното спрямо негативното, а не просто да отричаш негативното, а не да правиш двойно положително отрицание. Разбрахте ли? Хора са в проблеми, защото отказват да приемат, че са в проблеми. Но това му се казва отричане. Психолозите му викат отричане. И проповедници му казват отричане. Хора имат проблеми, обаче те отричат, че имат проблеми. И понеже отричат, че имат проблеми, продължават да си имат проблемите. В момента, в който разпознаят, че имат проблем, това е първата стъпка да се освободят от него. Така, хора са в отричани относно душевното състояние. Имат демони в душите им, те казват си в мене няма демони и докато си казват в мене няма демони, демоните си стоят в тях и им контролират мисленето. Хора са в неправилни взаимоотношения, казват аз съм в правилни взаимоотношения и докато си твърдят, че са в правилни взаимоотношения, стоят в неправилните взаимоотношения. Отричане, просто лъжат сами себе си. И ако ние сме изпълнители на Словото, ние няма да лъжим сами себе си. Сега, каква е връзката на цялото това нещо с Господната вечеря? Провери си тялото. Да. С ума си, виж, боли ли те пръста, боли ли те ухото, добре ли спиш, добре ли се храниш, бързо ли се уморяваш, стига ли ти дъха и всякакви такива нещица. Имаш ли всичката коса? Косата ти запазва ли се естественият цвят или е тръгнала да побелява? И всякакви такива неща. Просто се проверяваш. Чупят ли ти се ногтите? Разграждат ли ти се ногтите? Имаш ли много пъпки по кожата? И симптоми. Просто всякакви такива неща, дори да са дребни. Те може да са дребни, но да са сигнал, че има нещо много по-дълбоко, което не е наред. И ако ти обърнеш внимание на тия сигнали, ако ти се изпиташ, ако се провериш себе си, вече ти си на път да приемеш Божията намеса. И Бог е най-добрия диагностик. Святия Дух е светлина, Святия Дух е най-добрият диагностик. Бог най-добре ще ти покаже какво не е наред в духовния ти живот или в тялото ти и в живота ти, за да можеш да бъдеш свободен, да можеш да бъдеш изцелен, да можеш да бъдеш в цялостност.
Обаче ако ти продължаваш да се заблуждаваш и да мамиш себе си и да си пееш всичко ми е наред, отказвайки да поемеш отговорност за състоянието си, проблема само ще се задълбочава и задълбочава и задълбочава и ще живееш по Божията милост. Но е много по-добре да позволиш на Божията милост да извърши по-дълбока работа в тебе. Така че не дейте да гледате на сигналите, на симптомите винаги като на врагове. Може да не са от дявола, може да са от собственото ти тяло и то по този начин да сигнализира, че има нужда от изцеление, от снабдяване, от обновление, от нещо такова. Като вземем Господна трапеза да проверяваме себе си. Ние вярваме, че с раните на Исус сме изцелени. Нали така? Да. Тялото на Исус беше наранено, за да бъдем ние изцелени. Като ядеме хляба, ние ядеме изцеление. Буквално. Бог ни изцелява. Чрез Господната трапеза Бог ни изцелява. Кръвта на Исус ни очиства, освещава, чрез кръвта на Исус сме свободни от всяко проклятие, включително от проклятието на болестта. Така че как да вземеш Господна трапеза? Проверяваш се себе си, позволяваш на Бог да се диагностицира, заставаш под Неговата светлина. Господи, имам нужда от изцеление. На малкия ми пръст, примерно. Добре, при Тебе е реално. Господи, имам нужда сърцето ми да бие нормално, да не прескача, да няма завихляне или нещо такова. Господи, имам нужда да ми изцелиш стомаха, червата, храносмилането. И, извинете ме, ако трябва после го отрежете. Господи, имам нужда да ходя редовно до тоалетна. Това е нормално. Ако ходиш на 3 дена веднъж, това е ненормално и това е сигнал, белег, че имаш сериозни проблеми. Така че проверяваш се, Господи, имам нужда да сваля килограми, какво трябва да коригирам, какво трябва да променя, от какво изцеление имам нужда. Господ ще ти каже най-добре, Бог знае по-добре от лекарите, Бог знае по-добре от тебе. Лекарите поставят много погрешни диагнози, Бог поставя винаги правилната диагноза. Да. Така че ако ти му позволиш, той да ти постави диагнозата, ако ти изпиташ себе си и духовно, и физически, Господната трапеза е време точно да направиш това нещо, да се провериш къде си, да се провериш как си. И всичко, което ти липсва, всичко, което е проблемно, да бъде решено, да бъде снабдено, да бъде изцелено и като вземеш Господна трапеза, това да е стъпка към цялостност. Да освобождаване на вяра за цялостност. С други думи, нека да направим взимането на Господната трапеза време на проверка и време на изцеление. Време на божествена диагностика на духа, душата и тялото и време на божествено изцеляване, възстановяване и въвеждане в цялостност на духа, душата и тялото. И аз вярвам, че Господ така го е планирал. Защото някои в църквата в Коринт, те не са изпитвали себе си, не са се проверявали, не са си правили диагностика, взимали се недостойно Господна трапеза и какво е стало после? Боледували се и са умирали. Какво е щяло да стане, ако изпитат себе си, когато взимат Господна трапеза? Ще ли са да се покаят? Ще ли са да разпознаят тия болести не са нещо нормално? Това не е част от живота. Има причина за тия болести. Господи, каква е причината за тия болести? Да се покаят, да се изчистят, да вземат Господна трапеза достойно и да бъдат изцелени и живеят дълъг живот. Така че неща могат да бъдат помитани под килима. Знаете го този израз? Знаете ли го? Да. Ако има буклук по пода, вдигаш килима, помиташ буклука под килима и слагаш килима отгоре и е чисто. Но не е чисто, защото буклука е под килима. Да. И Бог не ни е призвал цял живот. Мети буклука под килима и си ходи отгоре по килима и си тъмника и всичко ми е наред. Казвам честно. Не, като има буклук, трябва да се разпознае. Това е буклук, това не е за мен, това не е Божия стандарт, това не е Божията воля. Да, изчистваш го, изхвърляш го. Също за доходите ти. Това, че си платил сметките, това, че си оцелял още един месец, не означава, че си достигнал върха на просперитета. Ти си в проблем. Не си в проблем, дори. Не си в проблем. Ако някой просто е изкарал поредния месец и е свързал двата края, това не означава, че той е стандарта, който Бог има за него. Това не означава, той живее изобилен живот, който Господ Исус Христос ни е дал.
Това, на което някои хора му казват преуспяване, благословение, богатство, за други хора е бедност и е ръба на бедността. Просто искам да ви предизвикам в това отношение. Защото хора, които живеят на социални помощи на разни места по света, просяци, бездомни хора, хора на улиците на някои места по света, имат повече доходи и се хранят по-качествено от хора в България. И това е защото хора в България се заблуждават, че са добре, когато не са добре. И отказват да търсят нещо повече. А Господ Исус каза, искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Има по-високо ниво на здраве за тебе. Има по-високо ниво на святост и на духовност за тебе. Има по-високо ниво на взаимоотношения за тебе. Има по-високо ниво на доходи за тебе. Има по-високо ниво на радост, на мир, на Божието действие, на Божието помазание за тебе. Има по-високо ниво на молитва и на общение с Бога за тебе. Така че би трябвало винаги да искаш повече, да се стремиш към повече, а не да се заблуждаваш, не да лъжиш сам себе си и кажеш, имам си всичко, доволно ми е, достатъчно е, добре съм си и така ще изкарам. Защо не се стремиш към нещо повече? Господ Исус каза, искайте, търсете, хлопайте, ще намерите, ще ви се яде. Разбрахте ли идеята? Сега вземем Господна трапеза. Нека да се изправим. Проверете се. Поискайте Бог да ви провери. Бог да ви направи диагностика. И за всяко едно нещо, което ви дава мисълта или ви подсеща, че нещо не е наред или че има нещо по-добро и че може да е по-добро, използвайте това като стъпка, като повод да си приемете изцелението. Да се протегнете във вяра към Божия дух за изцеление, за цялостност, за здраве, за повече енергия, за повече сила, за повече работоспособност, на кой каквото му е необходимо. Не се задоволявайте с петици, можете да имате само шестици. Да. И не дайте си мислите, аз имам много щици, окей, от време на време имам по някоя тройка или двойка. Не. Може да си имаш шестици през цялото време, нито една тройка, нито една двойка. Включително и здравословно. Боже всемогъщи, благодарим Ти за Твоето Слово. Ти си казал, като вземе Господната трапеза, изпитваме себе си, да проверяваме себе си, за да ядем и да пием хляба и чашата достойно, Господи, да приемем благословение. Моля се в името на Исус, Ти със святия си Дух Боже, да ни напътваш на всяка истина. Твоето помазание да ни учи, Господи. И където има нужда от Твоята божествена намеса, където има неща за изкореняване, небесни Татко, където има заблуди, Боже, осяй с Твоята светлина, осяй с Твоята мъдрост, Боже, дай разпознаване на Твоите хора, Господи, в името на Исус, така че наистина всичко да ни бъде наред, Боже, и да премине в по-високи нива, небесни Татко, на здраве, на преуспяване, дух, душа и тяло, социално, материално и във всяко едно отношение, Боже, в името на Исус. Където има заслепяване от дявола, капаци от дявола, унищожаваме ги чрез вяра в името на Исус. И заповядваме покаяние, заповядваме изтрезняване, заповядваме освобождение от всяка примка на дявола в името на Господ Исус помазан. Боже, Татко, помогни ни да не бъдем малки, Боже, да не бъдем самодоволни, Господи, да не Те ограничаваме, да не ограничаваме себе си с малко, когато Ти имаш премногото богатство на Твоята благодат за нас, искаш да ги показваш. Помогни ни, Боже, да не Те ограничаваме, Господи. Искаме съвършено здраве, Боже. Искаме Твоето най-добро, Господи. Искаме изобилието на Твоите благословения, искаме съвършено преуспяване, съвършено богатство, съвършени взаимоотношения, Боже. След като е Твоята воля и Ти си ни дал всички тези неща, Боже, не искаме да ги приемем, Господи, за почет към Тебе, за Твоя слава, за хваление към Тебе, Боже, и за наше благословение и за благословение на човечеството в името на Исус. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти, че страните на Исус ние сме изцелени, сме съвършено здрави, Боже. Ние няма да падаме под Твоя стандарт. Ние сме в Твоите благословения, в Твой изобилен живот. Смъряме всякакви лъжливи симптоми, Боже, всякакви проблеми, болки, зло, което дявол се опитва да ни докара, ние го отхвърляме в името на Исус.
стоим твърдо в свободата, за която помазаника ни освободил. Благодарим Ти, Господи, в името на Исус. Амин. И още един стих. Малкото квас заквасва цялото тесто. По-добре малкото квас да бъде изхвърлен, да бъде премахнат, преди да закваси от цялото тесто. Така че принципно това може да се приложи и за тялото, за физическото здраве. Някакви малки болешки могат да са сигнал или началото на развитие на по-голямо заболяване. Така че по-добре човек да ги разпознае още в корен, още в началото и да премахне малкия квас, да разбере защо има малко квас, така че не се закваси цялото тесто. Бог иска да сме перманентно благословени. Бог иска да сме постоянно благословени. Да няма никакви спадове. И всичко това, което го казах, не го казвам, за да ви подкопавам вярата. Да ви изграда вярата, но вярата ни да не бъде удрена на въздуха, а да бъде целенасочена, да бъде приложена акуратно.